265 са новите случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени 6639 проби. Това показват данните на единния информационен портал. Така общият брой на положителните случаи в страната от началото на епидемията надхвърли 11400 души. Най-много нови заразени има в София 51. 48 са положителните проби в Добрич, 46 във Варна. В болници са настанени 751 пациенти. 34 от тях са в интензивни отделения. Расте и броят на излекуваните. Те са с 202 повече за последните 24 часа. Починалите се увеличават с още 6 души. Общо 374 са жертвите на болестта у нас.